Добър вечер, уважаеми зрители! Тази вечер ви представяме първия филм от нашия проект за Ванга. За мен лично и за хората от нашия екип това е един много специален проект, по причини, които са твърде лични, за да ги разказваме. Първият от двата епизода сме нарекли Ванга – прорицателката. И в него се опитваме да отговорим на най-често задавания въпрос. Познавала ли е Ванга? Във филма няма да видите нечии разсъждения, а само разкази на очевидци. Няма да чуете и дикторски глас, защото той би натрапил нашето мнение. А ние искаме всеки да си състави свое. За може би най-големия феномен, с който мнозина от нас сме имали шанса да бъдем съвременници. Приятно гледане! Христина Николова коя е? Елена Велева коя е? Елена Велева. Димитър Райчев. Мария Христова коя е? Симеонова. Симеонова, да. Мария Христова Симеонова. Мария Христова Симеонова, ето е. Генчо Димитров. Анка Кочева. Всички книги, които са писани, са абстракция. Един не е дошъл да пита комшиите това, което го е писал. Сега за първи път ли ви питат? За първи път, разбира се. Всичко е лъжа за пари. За пари, момиче. Ги да продаде се за пари, бре, знатен човек ти, бре. За пари се продадехте, бре, за работа се продадехте, за тия пусти мебели, за тия пусти апартаменти, за тия пусти лечи коли, пусти да са. Лелю Витке, много ти благодаря, че реши пред камерата на Горешо да разкажеш за Ванга неща, които само ти можеш да разкажеш. Вие сте били двете заедно непрекъснато през последните години от нейния живот. Ти си била човека, който е бил с нея, когато я карат в правителствена болница. И се казваше така. Ич не ми говорете за Витка. Ние сме с Витка цивилни монахини. Понеже и тя добица, и аз добица. Ние сме с Витка цивилни монахини. До смъртта че не раздели. И действително смъртта не раздели. 62 години. Значи и трета. 66 години, както се знаем с Ванга. Там нашата беше стара къщичка. Тя и се ожени 43-та година, до сега 66, нали? Изкарахме един полуживот там. Това са години наред. Особено 2 години последните, за да не мога ни тук да си дойда, ни в Петрич да идеме. Абе, аз съм била... Как да ви кажа, бе? Семейен човек съм била, бе, там. Тя нищо от мен не криеше, тя всичко ми казваше. Хората като излегат, какво лошо е, Арно, и само ти кажа, вид, тя всичко ти казвам, ти само го настъпи. Не го разправя на тук, там само. И сега да видя ред 13 години как почина, тогава и да правят и филм, тогава и да пишат и книги и всичко. Сега вижте какво. Аз съм вече много възраст. Много болести върху мен е 99. Но това, което пред мен е станало, за да се каже, ще си го кажа. Което сме си говорили нещо между нас, това няма да го кажа. Не е красиво. Нейните не се разнасят навън. Сега да говорим често. Когато остава тайна, си остава тайна. Между няколко жени. През тия години, от как почина тя, това са 13 години.
Аз съм могла да диктувам на моите дъщери и да пишат и книги и всичко. Обаче тя, като ми казваше, видите, ще ти казвам, настъпи го. Да не се разпространява на така натам. Сега дойде ред да го кажа на вас. Толкова време. Ето 13 години. За първи път проговаряш сега пред нашата камера. Пред вашата камера за първи път проговарям и ви казвам всичко, как съм изпитала и как е било човек. Истината за Ванга. Истината. Че много се говори, жълти преси и радио и телевизора измишлотини. Един комшия до сега не е питан. Как вие направихте уважението и ние към вас. В момента е между нас. Духът е между нас. Тя сега всичко знае, всичко. Духът е между нас. Кога се оженихме ние... Вие двамата сте семейни, да. Аз съм от Белоградчишко. Дойдех тук март месец 48 година. И като млада булка в махалата ни поканиха на Велиги на госте. Качихме се горе тази сая гостната. Тук на втория етаж. На втория, да. Черпиха ни с диското тогава. Какво е това диско? Поднос. Поднос. Ни черпиха ракийка, сладко. И си говорихме и аз по едно време викам, бе, Ванге, нямам писмо от наши, дали не са болни. И тя почна. Ето го дедо ти в момента под крушата слага шума на овците. Всичко вижда такива подробности. Да. Татко ти вика на дръвнико дърва сече. А коя е та жена, вика, що вика така? Господ език не е дал. Викам, тая леля ми. Глухонема, викам, глухонема е. Ама не е родена глухонема. На 2 годинки, вика, и се спокали тъпаните. Ти си женен, имаш деца, имаш татко. Он получи накъп, дъмла, отижда на доктора, кръвното високо. Не може да говори, ръката не може да дигне. Не десната, да, и ногата. Гледам аз. А катастрофата кога прави? Помниш ли? Защо направи катастрофата? Тия майки, защо раждат си фиори? А пък случай, едно младо семейство от Варна, дойде кога ставаше записването. Да се запише за детето. Тогава се отиваше на бригади, изпуснало бригада и тръгнало пеш да отива. По пътя го стига една кола и го взима детето. И го кара в София, от Варна в София. А майката и таткото не знаят. И плачат, ни полиция може да го открие и он не решава да дойде тук. И застава точно на нашия вход. Там и плачат мъж и жена. Моя мъж изхвърля буклука и вика защо плачат. И он ги поканва горе да дойдат, на топличко. Дойдеха и почнават да плачат. И сега ние, моя мъж вика, иди Бойке ти, аз викам, иди ти. Той и аз, той и идвам при нея аз. И он още от вратата, сега шо реши, вика? От моя мъж се вика Васил, му вика Цилю. Цилю ти вика Бойке, ти иди, ти викаш ти иди. И ти дойде. Викам, дойдех ли Леванките така и така, дай вика захарта да видя. Как видя още захарта и вика така. Ке ти кажам, обаче не им казва, не може да се приберат до Варна. Детето е затворено в София между 4 стени. Обаче те докато се приберат, вика, детето ги им го откарат. И точно така беше. Затова нещо помагаше много. За детенце ли дойде? За детенце. Къде е детето? В село. Не е тежко болно, що го лекуваш? Ме казаха ми, че има шум на сърце. Не има шум. Твоя шум е по-голем, па си пороснава колкава си погледа си. Колко години е това дете? Не е 3? Не е 3, да. 2 години. Година и 9 месеца. Виждам го, Мари. Кой го кажа шум на сърцето? Ами лекарката, която... Браво, разбрам. Бре, ни кажа шум, има и ти умре. Ясно, да. Ама, оно е като кой детето. Моля? И търче. Играе се. Може, а друго детенце? Друго дете има не по захарта на другото дете. Много е нервно, то пък... Не го ране толкова шоколад и бомбони. Не го гледате такова. Не мънче. Съмнявам, че... Хемофредит? Да. Хемофредит? Да. Я го я.
Ми беше с увеличен клитор и аз... Не е страшно. Искам да го видя един доктор да биде в майчин дом. Има си лекари по тази работа, детето ще изгуби тази болест, а това, който е играла шум, това ще порасне след 10 години, ако сме живи и здрави, ако ти говорим. Няма шум тук сърце. 79-та година аз се разболех много лошо. Излезна ми една папилома на гърлото, над гласните струни. И обаче не може да се разбере какво ми е заболяването. Ходим и тук при всички наши лекари. Всичките не могат да се открие какво е. И една моя близка идва тук при баба Ванга и тя извика първа да влезне. И като влиза и казва, понеже аз се казвам Станко, обаче ми викат повече Цанка. И казва, Цанко умира. Ако не я заведете в понеделник във Втора градска, тя ще умре. Хаджимито ще каже къде да се оперира. И действително, това го казва в събота, ние в неделя, как сме заминали до София с съпругът ми. Ние си знаеме, в понеделник отиваме във Втора градска, там ни изпращат в Исул, без изследване, без нищо, мъжа ми се подписва и аз слушам как анестезиолога казва, че без изследване може да умрем. Този лекар казва, тя и без той умира, само 2 часа я делят от смъртта. И така оперираха ме, тежка беше операцията, 2 дена не излезнах от кома. Почнах и химиотерапията, обаче пуснаха ме за няколко дена. Тук и баба Ванга казва, не, химиотерапията ще спреш, няма да продължаваш. И почва тя какво да ми казва, да се лекувам. Първото нещо, което ще правиш, сутрин ти имаш внученце. Внученцето, нали мога да го говоря спокойно. Да. Внученцето, като си изпика сутринта, първата урина ще я изпиеш. Една чашка, една чайна чашка, една ракийна чашка от 50 грама. След той борова смола и мед и масло, после една билка, която ралица се казва, и благодарение на нея аз оцелех, толкова години живея и съм много доволна на нея. Благодарение на Ванга. Благодарение на нея. Дори не станат ти 45 години, болестта няма да е чест. Колко години си? 23. Да, до 45 няма. Одуплах е дошло, а баби трябва да ти бават, да те ликуват и всичко, няма да мине. Ти хапчета си ги взими и полека ти отвикна организма. Още не виждаш пред тебе така да идат черни колела, когато искаш да бавиш? Да. Виждаш ли ги тия неща? Тебе... в огън така цялата. Да, и огън и температура покачваш. Нищо не ти. Лично си от притеснение, нека ликуват, искам да се родиш с едно дете, искам да отбегнеш тия твоите винари, ти знам си, жена не пиш, но до 45 години взема си хапчета, полека, даде лекарите, иска всичко ти мека. Като бех по болницата, лекарките искаха да дойдат при нея, да се гледат. И моя мъж идва и вика, Ванга, една докторка на моята жена Галикова иска да дойде при тебе. Няма да го приемам, докато не изложи диагноза. Она гамота вика без диагноза, иска вика да при мен да й каже, вика, що да й сложи. Не го приемам. Той си не жена отдавна, минаха ли 8 години? 8 години. Ето ги бе, пред меса. Ето 8 години. Да, 8 години минаха. Още 2 ги чакате. Не роди да си вземе детенца, но косуро е в нея. Но и двата да отидат, да не останат първо ден на един. Рече Ванга, кажа и двата диета в София. Има си домове, болници, които лекуват. Тия са запушени канали, тия на тебе неудобни ми да говорим, ти си мъж. Но да отидат и двата на доктор. Има козур и после да отида на помори. А ти да мереш кръвната и да си правиш байната много се работил, околта да се лекува. Дойде, казаха, че век стане потоп. Нали? Да. И зад хора Леван ги каже сега, 2000 години, що ке правим? Ке умираме, ке стане. Стига, бе, лъжете, бре. Абе, отдейте, гледайте се за децата и живота, бе. Какви, кога 2000 години потоп? Има време за потоп. Каже кога, сега баба Ванга няма да ви каже. Сега бегай. Потоп скоро няма да има. А по един случай имаше младо момче, не е дошъл да говори против жената, но чувал тук от там, че жена му кръшка. И тя му каза, будала! Лоши хора лошо мислят. А вие сте щастливо семейство. Иди, твоята жена не е успя. Народът говори така, понеже ви завиждат на хубавото семейство. И това момче, вика сега, като отидам, златен пръстенги, най-хубавата рокля, токчета, и тук уиски, бутилки, черпене.
И човек си отиде. Това е много въртиш. Не знам откъде бяха, мане. Ти си болен от акъл. Ти ме слушай, не сега. Ти не си болен. Ти си оплашен. Ти си един доктор да те види невролог. Такова по нервите. Невролога ще те прегледа. И ще станеш хищна вече. Ще се правиш 20 бани. И пуснем от taj край, няма вече тебе кой да те преследва. Това е минало. И в май месец ти на мен да ми се обадиш още един път и като оздравееш ти ми купаш един скъп подарък, една кифла с мармелад. Айде, отакъв си бъде. Преди 5 години, само да кажа да приключи. Тодор Живков си беше на оправа, нали? Идем една сутрин, скачам по догаро, гледам Лилванга на вратата, седим с гушува горката, сега какво нещо изживяваше тия тежки моменти с мъката на хората. Свила се като купченце. И аз оттам идам. Вика, диджей, идеш? Идем, защо така се свила тук и извик? Ела сега ти кажа. Що? И влезнахме вътре там, затворихме вратата, да видиш дека тази вечер, що ми се кажа. Що бе, викам, Калимар? Ми вика, след 5 години Тодор Живков ги освалят. Па аз им, що? Тодор Живков да освалят. Он корен не познат 45 години, не ги освалят. Мария Джей Мария. Тори си железни зъби, ке видим. Там за там остана. Минават 5 години, тя сега знае, нали, признае много, и турила радиото на ушето, само следи. Сега следи, слуша. През конференция това. И вика, ти с нощи се чури телевизия, радио? Не съм. Много си проста. Боже, Бог да е прост. И вика, вчера има пресконференция за Тодор Живков. Слушах по телевизия, слушах и радиото. Неговите партизански приятели ударил му ножа отзад на Тодор Живков. Слав, че ти това го знаеш. Анив некой си, Трънски некой си. Ти шо ядо, вика, тръниш жуладе по горите, тя не него. Ама Ир няма да видят. Тя много държеше за това семейство. И това. И така, доеше това време, след една седмица го свалих. Мария Костадинова коя е? Люба Костадинова коя е? Денка Борисова коя е? Да. Ета. Всичко мирно. Не искам да минем, абет не искаме. Роска. 73-та година беше, една моя братовчетка нямаше деца. Лелеванга гледаше от тата, къде е прозорчето, ви не сте влизали. И аз викам, Лелеванге, ти коя си? Към една жена от Петрич. Зачуди се така. И защо идиш? Викам, ако си изморена, да се бегам до вечера. Не, седе. И що, викам, една моя братовчетка няма деца, да кажеш някой дума. Дай шекаро. Дам шекар и почна. Всички идвахме тук при нея с захар. Без захар не гледаше. Нощта слагаш захарта под възглавницата и идва с захарта, тя поглежда вече захарта. И така на ръката се поглежда захарта и на захарта вече ти казва какво е, какво не е. На мен ми беше трудно да вкарвам моите близки тук, защото имаше охрана, всичко беше толкова трудно. По-лесният начин ми беше аз да влезна и с захарта влизах вътре, тя седеше тук винаги и пипаше захарта и казваше, че вижда живота на човека, минало, настояще и бъдеще. Всичко като на филмова лента. Пипаше захарта и разказваше. Тук и казва, няма с бъдне желание. Защо да да ти тук? Тук не виждам аз. Защо да иде? Припадат се. Тук лошо не виждам. Това си няма с бъдне желанието. Може и бучки. Хората повече знаеха за бучки. Но можеше и на мед, можеше и на ситна захар. Благо да бъде, на благо гледа. От началото и се е показало на свеж да гледа. Свеща да горила да гледа. Добре, ама сетне и се е казало не на свеж да гледа, да вземе захар. И сега
Виках вместо свеж, аз гледам на захар. Захар може 2 бучки да е, може 1 бучка да е. Ако няма захар, бомбона може да е благо. Да е благо, ама защо? Защо? Ими на захарта се покажвало лошо арно, що имаш против. А венчето коя е? Венчето е нашето дете. Тя от колко часа сутрин почва да приема? Как ви започва деня? От 8 клас, от 8 часа. Почва приема. Приема, докато се измори. Докато се измори, те гледа, що те гледа. Сетне изморили се, може да има 2 души, може да има 3, обаче спия. Това е. И на другия ден, другите хора те дойдат па на другия ден. Те си влиза с бележки, не влиза така. Има списък. Има си списък, имаше Рисав, Бог да го прости. Той записваше от съвета, ви дава бележките по 10 лева на бележка взима. Този списък свърши 95. Майде ти 93 сте, а? Али? Рангел кой е Василев? Христов. Ета. Марийка Ангелова коя е? Марийка Ангелова. Николина Георгиева коя е? Николина. Иванка Стоянова коя е? Гена Стойкова коя е? Генчо Иванов Димитров коя е? Генчо! Бабо, не се преслампе на там, а ме слушай, ще говорим. Не може, леко там ще заре позиции. Аз ги гледам тия, къде ги викам, да знаеш. Така да ги гледам и да фанам накрая, че не си викнати. 15. Дай още 20, направи сок. Колко време продължава едно такова гледане? Зависи разговора и болестта според човека и това нещо. Но едно от 10-15 минути повече не разговаряше. Така седеше там, и тук човек на стол и се разговаря. Сега каже, що даже тя имаше контакт между умрелия и живия. Умрял на близък негов. Няма значение. Сега да кажем, аз или тя има починал човек и иска да дойде при нея да пита как е починало и що е станало. Както в случая има, мъж и жена идва, детето катастрофира с колело. И сега идват при нея да питат как е станало. И тя им казва, не берете грех на никой, там му е било смъртта на него. Обаче вика, това е до мен. Детето вика до мене. И пита, вика, часовнико къде му? Часовнико вика да го дайте на неговия приятел. Той казва, сега вика, вие нещо ги опитате ли? Тя ги пита на родителите. Иска вика да го питате нещо и те казвате на нея какво да го пита. И той пита за някой ти Иван, за сестричката му маленката, що прави умрелото момче. Пита за сестричката му. И те казват, кажи му, че тя е добре порасна вече. Ето, има контакт между умрелия и живия. Това е много интересно да го слушаш. Ето го. Голямо момче. 16 години. За колелото пита. Има ли колело? Искаше много. Да. Големото ми е желание да имам колело. 1 година време се молих, не ми купия. А? 1 година време цяло се молих, исках колело и по-малко и по-голямо не ми купиха. Чакай да завърша, чакай, а смъртта внезапно. 2 години беше недобре. Ще дойде некой, има починал и тя почва. Кой е Иван? Еди кой си? Пита за отродни. Пита за еди кой си, Георги. Кой е? Еми братовчет му. Пита за Мария, коя е? Еми комшийката или на брат ми момичето. Така правеше контакт с мъртвите, с това, който при нея гледа. Ти за пръв път ли бе? За пръв път. Какво прави Перо? Знам ли кой е? Петър. Какво прави болният човек? Какво прави Евтим? Некой Коста кой е? Коста, моя баща. Тека е. На село си, той е жив. Я масо кърва ти вика, какво прави свато? Свато какво прави? Мярнете на Коста. Ами Петър кой е? Брат ми се казва Петър. Татко ти пита.
Я го, татко ти. Подава си ръката към тебе. Обича те много. И погледната, ето го. А кой е ловджият? Свикане. Жено. Дали ти може да заспам тази вечер, Жено, сега? Като я гледам мъртвите как поседна, ето седна. Когато я получава тази информация, гласа й променя ли се, лицето става ли друго? Променя и се гласа. Гласа тя чуеш или много натенко. Пискливо. Натенко говори като градските жени, как говорят натенко някои. А малко така така. Па някога ще чуеш мъжки глас. Мъжки глас? Да, слушаш мъжки глас, говори ти на мъжки глас. Ванга говори с мъжки глас, ти това нещо ще го чува. От нея она го говори, бе. Она го говори, обаче го говори мъж, а не жена да речеш. Вика, това е, вика, мъж. И аз що, любов, що става, бе? Не, Ванга нема тук, ние сме. Сега вижте какво. Тя имаше от време на време, падаше в странство. Това е съвсем различно. Тежък случай. Да. Ти виждала ли си такова нещо? Щом паднеше на земята на странност, никой не смеехме да я пипаме. Тя си казваше, падна ли? Тече, от тях сама бех така, докато тръгна работа, покриваш ме леко одяло. Няма да остава сама, ама що говоря, навънка дума да не избереш. Тогава, че тя говори с името на Бог, да някои хора така, най-различни, голями, и трябва да се пазят тайни, както ние изпазихме тайни. Това е. При нея е така. А когато падам в транс, не знам тогава какво става. Аз чувствам, че паднам в транс. Тя като така си седи и почва да говори с други. С друг почва да говори. Без да има някой в стаята? Без да има. Хора може да имат 20 души в стаята. Обаче тя си говори с другите. Кои са те другите? Силите. Силите? Боговите сили. Тя с тях си говори. И аз съм се опитвала. Лилованга бе каже това. Не, тук няма Лилованга. Тук сме ние. Тя го самата казва. Тук няма Лилованга. Тук сме ние. И аз викам защо? Ми вид, ти трябва да знаеш, че аз когато говоря с силите. С небесните сили говоря, а не говоря с обикновени хора. Така беше. Нейната работа беше така. Аз съм ги оставил. Кой ги гледа? Ти откъде? Девече, аз съм Белсаченски. Шо? Няма кой да гледа съм сега, значи ако не е умряла по мен, значи... Кой? Жена ми. Добре, а ти? Леля Ванги, нам пък дете 16 години вече на сестра. Да си го чувате вече. От перущите съм бременна, съм и проторица имам. Не идваме ли сега, като си бременна бе? Вчера дойде. Вчера дойде? Леля Ванги, аз съм от вчера тук. Не може да влезете, бе, сестрица. Гледай от 20 дена викаме. Ако некой дое, то е банален случай, дето ще ви го кажем. Орехо не раждал орехо. И с такива работи идват, Ми ще ги изгоне. Със съжаление, нали, редки случаи. От кога дойдете? Как ти да трябва да влезеш? И председател на лица оказа. Не. Хайде, иди. Дайте друг. Нека поставя малко тая, не толкова първа. Дай друг. Един офицер вънка се седнал там да говори за нея. Вънка напад така разви слух имаше. И то влиза. Добър ден, Леля Ванга, дойна. Ти шо бе вънка говориш за мен? Не, там коментираха друг. Я мърш. Аз Ванга ли съм? Мъж гърба ти види. Той е като изгузен людей не се върна. Не става така. Сега, какво ти де, че е дошъл, ще се молиш и мълчиш. Къде си? От Бреница. За кой деня? За момчето си. Който записате? Аз себе някой каже вчера. Кой? Който записа? Кога дойдете? Айде да го, викаха сега. Айде другарко. Без да ме питат топ. Айде друг. Шарно така. Ванга стана параш, без да питат. Някои казват, че са чували, че е била
с някои хора грубичка, че се е държала грубо. Истина ли е това? Това е истина. Но по-важното е защо. Какво я е карало? Защо? Защото тя се уморяваше. Този негативизъм, който събираше ежедневно, най-малко 30 човека. Всеки с проблеми, всеки с проблемите болести. си. Да, а тя знаеше кой за какво чака на опашката. Тугарите от мъки и да не идем от добро. Ама кой идва от Африка? Преди малко никой не идва оставил на смъртно легло, значи правете че за мен е... Никой не идва от добро. И имало е случаи, когато е извиквала хора, които днес са дошли без записване, без да чакат ред. Тя е усещала, че проблема на тези хора е неотложен във времето. Да. И няма време за чакане. И тя е извиквала такива хора, само и само да помогне. Вика, вите, тя ми казва, вика, вите, ако знаеш тук, що ми е на сърцето, вика. Ама няма начин. Така е било и така ти е. Изпитваше вътрешно така чувство на товарване. Вътрешно. Само, че въздъхне. Аз да заплачам, значи много ми е тежко. Аз не плачам лесно така. Аз знам, има една съдба и съдбата как иска с нас. Игра на природата прави. Но има и друго нещо, че тя казваше, че съдба не може да промени. Това, което е писано от Господ? Да. Когато се дава и тя дава. А когато се взима, никой не може да помогне. Никой не може, да. Всеки си със своите дар. Тук и Людмила, покойната, и други, на които така стана. Те индири идваха, но никой не можа да смени, госпожо, това, което е написано от Бог. Тя помагаше себе си, че да знаете, не съм Бог. Бог е над мен. Виждам, че някои отива, ама ми забраняват небесните сили, заедно с Бог, да не изказвам предварително, че той ще умре. Значи тя смърт никога не е казала. Ето, аз съм те изгорелите майки, всеки ден ме приня. Не можа да предвърти. Нито не Людмила, нито не Идиряга, да ни стане Стаменов, имаше мисъл. Не можа. Това, дече от Бог написано, си става. Това е една истина, да. На 37 години човек погребахме чуден. До там е определен. Аз когато умирах не плачам. Аз си казах преди 15-20 дена думата дойде при мене. Татко му дойде, ма бидех смела пък. Викам, Чичо, преброени са деновете на Петър. Айде де. Да, преброени са деновете на Петър. Ето виждам съм. Си да кидаме там. Много млад. От рак, тумор, в пикочния михур. А като дойде някой човек при нея с проблемите си и тя вижда, че ще му се случи нещо лошо, казва ли му го директно лошото? Не го казва. Само казва, утре или други ден ще дойдеш. Втори път, значи, че се върнеш. Защо през това време, докато казва, тогава ще дойдеш, през това време това лошо арно, това че се случи. А тя не му го казва. А преди съм била, вика, че аз чисто луда. Защо, бе, Людвайн? Защо, вика, хората, като идва, аз им казвах, тогава че стане нещо. И вика, почнах хората на мен да ми падат по краката. Припадат от стрес, че някой ще умре техен близък. И вика, и аз сетне завъртех политиката. Почнах да казвам, утре ще дойдеш, или други ден ще дойдеш, или по-други ден ще дойдеш. Арно от началото, вика, съм била много луда жена. Значи още работи не се казват. Да, така кажа. Така, Арми има един поп и попа почина. Казваш се поп Стефан. Попадията болна. Арна мой дела му кажа, защо бе доктора мене всеки 2 месеца ме викат да идам на Благоев град. И ти си болна от рак, вика. А? От рак си болна. От неговата къща до дома на вратата умре. Тя щадеше хората. И ако застане пред нея човек, който не може да понесе истината за близкия, за деца, за родители, нали, тя не казваше истината. Щадеше хората. Премълчава. Премълчаваше. Смърт или нещо. Да, премълчаваше. Но лично мое мнение е, че такива хора не са разбирали момента точно деликатния и те са казвали, че тя на мене пък нищо не каза.
на мен не позна, нали, той почина близкия и така. А тя не ми каза, каква е всъщност. Каква е всъщност, но те не улавят деликатния момент, че тя щадеше хората. Ако види нещо, което не може, тогава тя променяше себе си. Идейте, не иде кой си доктор. Ме паса молете на Бог. Каже ли така? Бог е най-голям, аз не съм Бог. Молете се на Бог, идете на еди кой си професор, хирург и така. Тогава знаем, че вече няма да. Майката къде е изпрати? Майка ми се е къщи. Да. А главата ликувате ли на майката? Не ги лекувам, тя падна. Та си изтроши главата. Абе, яйга, бе, до мене е вече. Да. Моето не е на карти, бе. Яйга, я майките, ето от вратата, колко до теб застана. Я и жената ти застана. Твоята жена не е от вчера болна. По-рано не и вервахте, а преди 4 години какво е лекувате? Същото. Коя същата? Къде го намират рака? Не в матката. В левата страна на градата. Точно, не в матката, ми там има. А операцията защо не я направиха? Защото тя не иска. А нагревките? И нагревките не иска. Да, и сега разпусна всекъде. Навсекъде сейчо. Да, и не може да хода, оде. Не ходи. Ходи, изправя се малко. Сега? Да, много е болно, да знаеш. Дете имаш? Има. Къщата ти ли я прави? Аз. Лошо гледам. Тебе има много, защото да те ликуват, но ако си търпиш, гледаш болна душа дома, аз се завърта към медицината, но ти и аз да си знаеме, края за вас е лошо. Айде друг да даде. Тя ще го казваше това. Нито един гледач по телевизията ще го няма да го каже точно като Ливанга как го казва. Тя го казваше с години напред. С години напред ти каже това така, че стане другото. И как казваше, така и ставаше. После за тия екстрасенси. Тя ги гонеше момиче като кучета от тук. На кой ги продават тия измамници? Те вършат измама. И сега какво? Наследница на Ванга. Сонга лаже. Каква наследница Ванга? Тя не искаше да ги види. После тя с магии не се е занимавала. Тя не вярва на магия, а тия развалят магии или нещо друго глупости. Никой не може да замести. Никой. Да ти е там, тук идва дърна една турба. Цяла турба е сърсенка била. Кокали, Боже, човешки таман за нея. И аз си слушай, беше ти ли беше на вратата или кой беше? И си бил. Викам, чакай, госпожа, къде караш тия неща? Искам да влезе Ванга, да я лекувам аз. Те къде излекуваш, викам, първо те питаме Ванга. Екстрасенска с турба кокали, да лекува Ванга. Да, от пилите, значи ушно това гледа те помага. Да вижда, не верваш. И аз се влизам. Не е да казва после. Да, и аз викам, от тук навътре няма да влезе, госпожа, много ти се моля, аз съм добро, да няма притесниш на жената. И ще я питам, ако те приеме хубаво. Не, аз направо по тебе, няма по мене. Па нахални бе. Ти знай към Лелванге, знаеш ли, що така? Господи Боже, Бога да ни дава. Върня на тук, гледам, що мръсни неща в турбата е служила. Та менки ми излико. Мен най-добрите лекари няма да може да ми излико, тя менки ми излико. Кажи веднага да си фане влак. Да не излезе аз. Като дай не ги покаже нещо, вънка. Не ме занимавайте. Моите дарба не е, нито да казвам, че имаме, нито мога па да разваля па в нищо. Само християнската вера нея се я държеше и дарбата дете беше от Бог на нея. Това е. Работи толкова много години. За нея нямаше българин, аз турчин, циганин. Всички ни уважаваше наред. А вие на какъв език си говорихте двете с нея? Ние на български некова да сети си искаше на турски. Кажа, ти ще гал бореше, не би се на кушала. И ние дава, тия жените почнат да... Айде па, сега пак е клюкате за нас. А какво клюкане ние сме да... Кажеш си па на турски да се запише там. Да, на турски говореше така. С мен така, тя се изпишеше езика. Бе, допадеше, бе, госпожо, бе, допадеше, бе. Приятна беше, бе. А друго, па ти кажа, видите, може всекак да говори, обаче Бог е създал един човек. Било грък, било циганин, било какъв и да, Бог е създал един човек. Щом като човек, значи на Бога човек. При нея нямаше делене на нация.
Тя викаше така, всички хора сме равни пред Бога. Какви стигна, че ти имаш от Сандански, толкова го уважаваше Мутито, Осман. Да, ама ги величаеш. Работливи деца, обичаха, работиха, помагаха. Тя сияеше с тях. Муте, Габоре. Тия, Лелванги, сребва към. Тя си е народен човек, разберете. Ти кажа още един случай. Една сутрин ми вика пазача Рисав. И вика, не, Пешо или Рисав. И вика, бега ли ванката, вика. Ама това е много рано. 7 часа може беше. И вика, влизай вътре, да видиш, що става. И влизам вътре и дърмаш, не го познах. Караманов. Георги Караманов. Министър на търговията беше вътре при нея. И Ванга вика, Георги, това момче да му даеш една кола, от ми трябва и на мен. След една седмица или 15 дена взимах кола. Значи тук са идвали политици и министри, въпреки че нали официално властта е казала... Да кажа, аз една вечер отиваме на рожден ден към дъщерята и се прибираме. Ние сме зад къщата, отзад. Не сме точно такова. Прибираме се с мъжа ми и пред нас милиционери, полицаи. Стойте, къде? Викаме, прибираме се, защото беше късничко. Прибираме се. Защо не сме нарушили нищо? Тодор Живков и Людмила Живкова са на гости в Баба Ванга. Не може да ви пуснем. И единия с нас не придружи точно до вратата. Влизаме във вратата да проверят дали точно в тая улица влизаме тук, да не сме от друг квартал. Людмила, тя си идваше, като дойде усреда, цял ден горе с Леванка си говорят и вечерта късно си бега. Другата седмица пак, когато правиха Самуиловата крепост. Редовно си беше всеки ден. Като дойде на обяд, си бега вечерта. Като дойде на обяд, качат си горе. На втория етаж в стаята с синята мека мебел, там са си разговаряли с Нешка Робева, Людмила Живкова и Лили Иванова също е посрещала в тази стаечка на чай и раздумка. Така си разговаряли. Людмила и телефони прекара на рупите и пътищата напри с асфалт, всичко. Обаче Тодор не е идвал. А Тодор разреши за Лелеванга да гледа срещу 10 лева на бележката. Миналата година, нали казах си преди, казах, че отчетох 102 хиляди лева. Значи към 9 хиляди и нещо бройки наши граждани. Останалите са чужди граждани. 35, 45 някога. Но не е останала по 25 човека за дена. Дойде внучката на Тодор Живков? Да, Евгения. Тук седи Лелеванка. Тя младича тогава не беше омъжена, симпатична. Па живя с прокурора Вълче, дето сина на Лелеванка. Да го поразнава, сме кумши. Гледаме една модерна кола. Викам, боже, сега гости ли имат какво? Гледаме една млада тогава жени. И нещо. Те дошли до тук. Разбрали се, що да почне да работи. Лелеванка иска да почне нещо модели. Жени, почни, мър. Ти ще станеш най-голямата моделерка в София. Айде де. Ти, Жени, ето виждам. И тя почна. И по едно време на рубите съм бе и идва една софиянка. Вика, Лелеванке, на Тодор Живков внучката много хубави модели ще. Она посмаче вика, има някой дала кълта за тази шиволи. Това бе Стоянов, как се казваше? Петър Стоянов. Петър Стоянов. Той идва при Лелеванка. Докарая го и идва, за да му гледа. Той беше ли тогава президент? Още не беше. Не беше станал. И тя му каза, че ще стане ли? Тя му каза така. Оди, гледай си работата. Ще станеш президент, ама да видим сетне как тя го правиш. Демек, че ще стане президент, ще стане, ама да видим сетне как тя го правиш държавата. Тия думи му каза и човек остана и си излезе. Жените сме такви. Като ми се случи нещо,
Ти кажеш, ох, мале. Това го казваш така. Аз съм го казвала, друг може да не го е. Всеки казва, ох, майко, ох, майко. така. Да. Като стане нещо лошо. Да. А тя викаш само, Господи, Господи. Много ми даде, Господи, най-милото ми зима, много ми даде, ама съм благодарна. Колко беше болна да приде един град за превисната болница, тя се усещаше, нали? И аз седим така на хладничко, проветрява се малко. И ми каже нещо, викам, лег, Ваня. А тече, не мога да говоря вече. Видех си края. Ама ти не се отпускай, ти толкова издържа, викам. Като те втора нема ти. Олди би ти, знаеш начи Олди би? Беше свършиш се. Да. И отвън къде пазача, Леванге ме. Вънка две жени плачат. Едната детето таки отварят в поди в черепо, главата. Каже две думи, бе, едва стои. Натка. До вечера, каже да влезе тази жена. И той излиза, тази жена стои там да влезе. Ай, бе, ти бе, госпожа, слези. И тя влезе. Лелю, Ваня, моля ти си, сега да викат, не дай си Боже, да не си майка. Извинявай, знаем, че си болна, ама къде диде ми да се молим? На кой Бог кажи? Слушай, жена, аз си тука веднага да се върнеш в Пловдив, в София. Взимате детето и го карате в Пловдив, болница еди кой си хирург. И аз не ги помня имената. Добре, така и си каза на нея. Благодари тази жена. Парите си вземе с теб, пари ще ти трябва. Пусна ги тази жена и забега. След колко време, една телеграма се получи там, благодарим на Леля Ванга, че ме изпрати в Пловдив, момичето ми остане живо след тая тежка операция на главата. Отдолу Софянка, значи тая беше. Ме гледаше, викам, сега ще правиш. Ти си уморна, вървиш и пас спасяваш ход. Що да правим? Жал ме. Аз си викам, Леля Ванга, бе, ти на много хора помогна, много деца кръсти, много двойки венча. Господ от всичките по един ден да скъси и да ти даде да поживееш, още да можеш да помагаш на хората. Тя ми вика, не, витче, ние сме земни хора. Откъде сме дойдели, там трябва да си идем. А тия думи ми казваше, друго не ми казваше нищо. И се беше, Господи, Господи, Господи. Много ми даде, най-милото ми зима, много ми даде. А не кажа ни ох мале, ни ох тате, ни... Не го каза това. Той като няма, не е Бог, не може да спасява никой, ако не е писано от Бог. Ето това да кажа. Свети си за мен и това е. В първия филм от проекта ни за Ванга се опитахме с помощта на хората, които са били всекидневно край нея, да ви разкажем за Ванга, прорицателката, за нейните способности, които сами видяхте, и за социалния феномен, който сама по себе си е представлявала. Тук е мястото да благодарим на режисьора госпожа Невена Тошева и на господин Сашо Величков от Интерфилм, които ни предоставиха кадри от своя филм «Феномен», заснет през 70-те години на миналия век. Само така всеки сам може да се убеди колко истински са разказите на съседите и близките на Ванга. Втория филм, който ще ви покажем следващата седмица, сме нарекли «Между два свята». В него ще се опитаме да разкажем за жената зад прорицателката. Как е придобила дарбата и леко ли я понасяла? Какъв е бил семейният живот и какво е причинил смъртта й? Как общува с мъртвите и какво мисли за живите? Каква е била жената Ванга? До другата седмица.